Скринингът е част от националната кампания за превенция и контрол на туберкулозата в България и от програмата, финансирана от Глобалния фонд за борба с СПИН, туберкулоза и малария. Препоръчителен е за пациенти с дълготрайни белодробни оплаквания. Всички онези, които са били в контакт с туберкулоза или знаят за такъв контакт, които са боледували от туберкулоза, които имат други общообменни заболявания, като диабет, и стомах, други стомашно-чревни заболявания или някои други автоимунни заболявания в областта на ревматологията, ревматоидни артрити, морбус на Крон или пък уцирозен колит от гастроентерологията или пък псориазис в кожните. И имат такива оплаквания, особено след специфичните лечения в тези направления, те могат да посетят нашето отделение. Медицински специалисти посещават силно рисковите групи, за да открият, лекуват и ограничат разпространението на болестта. Днеска бяхме в метадоновата програма на доктор Лазаров. Направихме анкети на наркозависими, които получават метадон. Обработихме ги с манто и храчка за ПК. Ще проследим резултатите и в четвъртък ще отидем да ги отчетем. Прегледът в отделението представлява кожен тест проба на манту, с който се открива инфекция с туберкулозната бактерия, вземане на храчка и рентгенография. Последните 10 години откритите болни намаляват, отчитат от отделението, но заболяването променя начина си на протичане. В същото време пред лекарите стои задачата да открият и установят хората с латентна туберкулоза. Заразяването в нашето общество с туберкулоза, което не означава боледуване, е много високо за нашите географски ширини, в това число и в България. Част от тези болни разкриват латентна скрит, т.е. туберкулоза, от която те ни боледуват и не могат да заразят околните, но съществува риск за самите тях да развият активна туберкулоза. Скрининга от месец юни са се включили 319 души от Пловдив и региона. От тях трима са диагностицирани с активна туберкулоза и са хоспитализирани, за да им се проведе лечение. Останалите 12 са с латентна форма на болестта и при тях вече се провежда химиопрофилактика. Ранното откриване гарантира не само излекуване на вече заразените, но и прекъсване на веригата на предаване на болестта, подчерта доктор Давчев.